Казвам се Лъчезар Лазаров, управител на фирма Агроличи ЕООД, град Видин. Намираме се в землището на град Брегово, област Видин, пред масив от 150 декара с царевица Метод. Хибридът го сея от 4 години, започнах много плахо да го сея с 100 декара. През годините постоянно увеличавах декарите и в момента имам засяти 600 декара Метод. Много пластичен сорт, много бърз начален старт. Постоянно експериментирам и с други сортове на конкурентни фирми, но за момента Метода ми е над 70-75% от площите, засяти с царевица. Все още не съм намерил подходящия хибрид, който да го замести като добиви и като постоянно добре представящ се хибрид през годините. Така че за това Метода много ми допада като хибрид царевица и ще продължа да го сея и за в бъдеще. Това поле е засято на 18 април. Тук специално основната обработка е оран, но имаме опити върху продълбочаване. Също много добре се представи върху продълбочаване. С 6800 бройки растения на декар е засят. Засяте с МПК и в последствие при окопаването има амониев нитрат 15 кг. От към валежи има какво се желае. Не бяха достатъчно равномерни валежите. Не в правилните моменти, но все пак хибридът е достатъчно пластичен и без никакви затруднения преодоля стресовите моменти и се развива много добре. Казвам се Иван Спиров и съм търговски и технически менеджер във фирма Euralis за северо-западния регион Видин, Монтана и Враца. Намираме се в землището на град Брегово, област Видин, на масов посев, засят с хибрида на фирма Euralis Метод. Датата е 6 август и виждате към момента как изглежда хибрид Метод и как се държи на тези екстремни условия. Това е най-продаваният топ хибрида на фирма Euralis. Изключително висок добивен потенциал, голяма пластичност, подходящ и успешно се отглежда както на екстремни условия, така и на нормални, но през засушавания се държи много добре. Виждате го също как изглежда към момента. Няма никакви признаци, дори и най-долните листа не са подгорели. Отличава се също с това, че много бързо изпуска влагата, което е много добре и съответно може земеделският производител да влезе на време и да го пребере в необходимата влажност и да освободи полето за следващата култура, която ще дойде в сидлооборота. Хибрид Метод се отличава по това, че като хабитус много мощно, много здраво растение, достига височина над 3 метра и повече. Височината на засичането на кучаните е около 1,20 м. Това е много важна предпоставка за прибирането на царевицата без абсолютно никакви загуби. Съответно, нашата препоръчителна гъстота на добрите почви да бъде засят с около 6500 до 7000 семена на декар. Разбира се, при по-неблагоприятни условия може да бъде засят с 6000-6500. Това, което е характерно за него, е изключително голямата му пластичност. Приспособява се и може да бъде успешно отглеждан както на по-бедни почви, така и на богати почви. Резултатите са много добри. Както казах, това е хибрида с най-голям пазарен дял и има защо. Харесва се от земеделските производители. Стабилен е през годините. Доказал се е като хибрид, който действително е създаден точно за интереса на
земеделския производител. Много ще се радвам на есен да бъдем тук, когато бъде прибран този хибрид, за да отчетеме, според мен, наистина един рекорден добив. Въпреки тези екстремални условия, при които той бе отглеждан тази година. Хибрид метод е 380 по ФАО. Виждате как е озърнен кочана, въпреки сушата и неблагоприятните условия и тези постоянни температури над 40 градуса. Абсолютната маса на зърната от хибрид метод е 380 грама.